Хайде записвам в момента. Усмихнете се. Ами при вас, като дадете запис от веб камера, трябва да ви се активира камерата там. Да. Активира ли се? Открив. Излиза едно прозорче, в което има една отметка Allow, позволи. Отметнете него. Да, и затворете прозорчето. Търси се активност от камера. Запис на веб камера, така ли? Да. Айде. Готово ли? И тук Има един бутон запис, старт там, в средата. Готовност. Като штракнете сега и директно ще записвате в вашия профил. Директно се записва. Да, директно записва, после иска да съхраните просто филмчето. И следващата стъпка ще видите каква е конвертиране. От моята камера, не от тази. Аз виждам от моята камера. Ами твоята? Ами записва на съответния компютър. Аз записвам на лаптопа сега. Записва на съответния компютър. Вие себе си ще запишете. Не знам къде е. Всички успяха ли да го направят? Айде готово. Айде. Станаха ли около 2 минути, да. И спира.